Значи, мегата ми каза, ако не му направя, а чай, забравих интрото. Здравейте, печове, аз съм Рейч. И, мегата той ми заплаши, че ако не му направя интро, ще ми изтрие канала, ще ми го хакне и ще ми го изтрие. Да, хубаво. Смятайте, просто ония шарк не лъже за това, че краде интрото, че копира интрото, мегите, така, така. Той за нищо не лъже. Давай, майтап, бе, сега. Не си помислих ти нещо и още сега да ме дислайкне ти. Просто исках да участвам в мегата канала. Толкова. Ай. Да. Тъй прави. Що пък да не кажа за гивауея. Значи хора, за 300 съба не знам какво на гивауей на. Така че кажете в коментарите какво. Да гивауейна, каква е игра, смисъл, и като кажете каква е игра искате да гивауейна, напишете и за какво, смисъл, за игра, примерно за компютър, за PlayStation 4, 3, така нататък. Така че, която игра, обаче трябва поне един коментар да има на тази игра, защото ако има по 2, по 3 спамене, така нататък. Няма ги стреш от ме мързи, ама. Не дейте просто като видите, че е написана вече тази игра, която искате да напишете и за какво. Не дейте да я пишете. Просто ако искате да напишете пак тази игра, обаче за нещо друго, за примерно за компютър, а пък той за PlayStation 4, да може, обаче за едно и също нещо не може. Просто не спомете. И след една седмица ще направя анкета и ще сложа игрите, които вие сте избрали и за какво по-точно. И която игра и за каквото има повече гласуване, ще гивауейнем за 300 съба и всички са доволни, нали така? Добре, това беше доста кринч видео. Но нищо, все пак да има там. Ай, чай. Опа, чай, забравя да ви кажа. На моя рожден на 10 юли може да си купя геймърски компютър, така че очаквайте анбоксинг също и как се сгубя компютър, геймърски компютър. Да, за 2000 лева. Така че, ай, чао.